Добър вечер! На 8 април това са новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим акцентите от деня. Марешки ще отвори бензиностанция в Шумен до края на годината. Горивата ще са значително по-евтини от останалите вериги, каза бизнесмена за телевизия Шумен. Ремонт на разбитите участъци по личните платна и тротуари започна общинското предприятие паркинги, гаражи и благоустройство. Най-бедните пенсионери ще получат по 40 лева великденски добавки. Според наша анкета обаче бонусите ще бъдат похарчени главно за лекарства. Договор за побратимяване между Велики Преслав и италианския град Челяди, България, беше подписан днес в археологическия комплекс в близост до Златната църква на цар Симеон. Подписи под официалните документи за сътрудничество положиха кмета Александър Горчев и колегата му Джино Марота. Паметник на княз Алцик, най-малкия син на Ханко брат, ще бъде изграден в най-скоро време в Челяди, България. Така полагаме началото на едно сътрудничество и съвместна работа, заяви Джино Марота. На церемонията присъстваха и кметове на съседни на Челяди, България, италиански общини. Събитието уважи и консулът на Италия във Варна Антонио Търкорино, а българският посланик в Италия Марин Райков изпрати приветствие. Подписите под договора бяха положени под зоркия поглед на войни на цар Борис и Симеон. В тях се превъплатиха членове на местния клуб Традиция. Прабългарите на хан Аспарух и на хан Алцек създадоха една общност на италианска земя, която до ден днешен запази българските си корени, каза в словото си кметът на Велики Преслав, доктор Александър Горчев. Пътят, който извървяхме до тук, не беше лесен, но така или иначе, от днес нататък поставяме основите на едни добри, надявам се да се превърнат в традиционни културно-икономически връзки между нашите две селища. Изключително съм доволен. Желая, че от този ден ще започнем една взаимна изгодна работа. Неркамбо културане, неркамбо археологико, неркамбо... В културна област, спортна област. Индути сетори, ке посано ведене. Във всички области. Чуйте емоционални моменти от словото на учителката от неделно православно училище. Детелина Кирилова е от Велики Преслав и от 6 години живее в Рим. Днес, след толкова векове, когато през 7 век най-малкия син на кобрат Алцек се установява на Апенините, ние сме заедно тук, в старата българска столица. Тук сме, за да си припомним за алцековите българи, поели към центъра на Европа и пуснали дълбоки корени в нейните недра. Те са още там и помнят. Българската кръв е попила и в земите, които днес носят имената Челяди, България, Булгарно, Сепино, Бояно, Изерния, Булгаро, Булгарограсо, Българи, България, Булгарно. 14 века по-късно връзката не е прекъсната и днешният ден е доказателство за това. В Шумен днес започна Международния културно-духовен събор на богомилите. Началото на форума на тема «Богомилството му и приноса за духовното развитие на България и Европа» беше дадено в заседателната зала на Историческия музей. Събора ще продължи до неделя. Сред участниците има богомили от Италия, Франция, Румъния, Босна и Херцеговина. Утре ще бъде открит паралелен форум във Велики Преслав, също посветен на богомилското учение. Сега към една дълго чакана новина. Бизнесмена Веселин Марешки ще отвори своя бензиностанция в Шумен до края на годината. Това съобщи самия той за телевизия Шумен. Марешки не пожела да се ангажира с конкретни срокове, но беше категоричен, че бензиностанцията ще предлага горивата на осезаемо по-ниски цени от останалите вериги. Веселин Марешки обясни, че няколко пъти при напреднали преговори и постигната договорка за покупка на обект в някои от градовете в страната,
Сделката е пропадала в последния момент. Ето защо той не пожела да конкретизира до каква степен са стигнали бизнес начинанията му в Шумен. По принцип ние ще отваряме бензиностанция във всеки един областен град и се надявам, че това ще стане до края на годината, сега някъде по-бързо, някъде по-бавно, така че със сигурност ще има бензиностанция в Шумен. Предприемачът не отрече, че води преговори за покупка на действаща бензиностанция в Шумен, която да стане част от неговата верига. В Шумен има две опции. Едната е да купим готова, другата да изградим чисто нов обект. Работим по двата, ако още малко се бавим с покупката, много е вероятно да почнем да строим готова. Нова. И предполагам, уверението е, че при разкриване на ваш обект тук в Шумен, цените на горивата ще са такива, каквито са и във Варна. Абсолютно. Веселин Марешки заяви, че не се притеснява от реакцията на конкурентните вериги, тъй като предлаганите горива в неговите бензиностанции са най-евтини и с отлично качество. В Министерството на правосъдието не е постъпвало предложение от Висшия съдебен съвет за закриването на районните съдилища в Велики Преслав и Нови пазар. Това посочва правосъдния министър Екатерина Захариева в отговор на питане, отправено от шуменския депутат Иван Иванов. Министърът припомня, че решението за създаване и закриване на съдилища изцяло от компетентността на Висшия съдебен съвет след мотивирано предложение от Постоянната комисия за анализ и отчитане степента на натовареност в органите на съдебната власт. И още от деня. Ремонт на разбитите участъци по уличните платна и тротуарите започна общинското предприятие паркинги, гаражи и благоустройство. Управителя Сергей Стойков уточни, че в момента се изкърпват дупки по улиците в града и селата, които са извън обществената поръчка за цялостно преасфалтиране. От началото на седмицата общинското предприятие паркинги, гаражи и благоустройство извърши частично асфалтиране на две улици в квартал Дивдядово и ремонтира част от тротуара по улица Съединение за двойното училище. Имаме други задачи, поставени за в село Струйно, да се една отводнителна канавка да се направи, да се укрепят плочите, да се асфалтират около тях, да се бетонират. И така в същото време няколко двама души работят по освежаване пилоните, където се слагат знамената на Европейския съюз пред хотел Мадара. Сергей Стойков каза още, че регулярно се проверяват и подменят капаците на дъждоприемните шахти. Почисто и на шахти също се очертава да започне, но то ще започне с втората половина на месец април. Предстои примахването на обществената туалетна, която е в градинката пред читалището на Гривица. В момента се подменят изчупени плочки от настилката по пешеходната зона на булевард Славянски от площад Кристал до хотел Мадара. Около 60% от българските пенсионери ще получат великденски добавки в размер на 40 лева. Бонусите вече се раздават преди празниците към априлските пенсии. На добавката могат да разчитат хората с пенсии до 300 лева, а това са над 1 200 000 души. Общият размер на отпуснатата от правителството сума е малко над 50 милиона лева. За какво ще стигнат 40 лева добавки на шуменските пенсионери, вижте в следващия репортаж. Макар и нечакана, допълнителната сума веднага бива разпределена в месечния бюджет на пенсионерите. В повечето случаи обаче 40 лева не се пазят за празничната трапеза, а веднага биват изхарчени предимно за лекарства. Хората са раздвоени между радостта от добавката към пенсията си и това, че тя е до голяма степен символична, показа анкета на телевизия Шумен. Тази година пенсионерите получават 40 лева надбавки за Великден. За какво ви стигате на вас? Току-що се излизам от аптека Зора, 36 лева дадах. Прете сметка колко са останали. Тоест великденската надбавка отиде за лекарства, така ли? Ами да, а за студента няма, за внука. Уж исках за него да имам, а за него допълнително. За Великден още не съм получила и пенсията. А смятате ли, че тези 40 лева са много? И какво може да си купи човек с тях? За нас. За какво стигат тези 40 лева? За нищо не стигат. Ама не са знаеше ги дадат ли, няма ли, обещават, ама. С пенсиите сега трябва да ги дадат. И ми ще видим. Какво лично ще си купите с тях, все пак за Великден са за празника? Лекарства. Малка е пенсията. За какво стигат тези 40 лева? За нищо. Смешна работа. Направо жалка работа. Пенсионерите, които вече са получили добавката, си признаха, че парите вече са изхарчени. Все пак обаче всеки от тях ще отдели сума от бюджета си за традиционните великденски козунаци.
Следва информация за пролетната сейдба и състоянието на есенните посеви. По данни на областната дирекция земеделие в Шуменския регион, кампанията по подхранването на есенниците е приключила. До началото на следващата седмица се очаква стопаните да завършват и обработката на площите с хербициди срещу плевели. Есенниците в Шуменско са в много добро състояние, като ранните посеви, пшеница и ечемик са в фаза вретенене, каза за телевизия Шумен Магдалена Йорданова, старши експерт в областна дирекция земеделие. Очакваме една добра реколта, стига всичко да върви както до момента, да няма градушки, да няма неблагоприятни климатични условия. Тая година да се опаси продукцията. Към момента в срок върви и пролетната сейдба. При маслодайния Слънчоглед са подготвени близо 150 000 декара площи, като са засети малко над една трета от тях. 13 000 декара са засети до момента с царевица за зърно, като обработка с торове е направена на близо 60 000 декара. В първата 10-дневка на април е приключила сейдбата на пролетния ечемик. Засяти са около 3 000 декара с пролетен ечемик. Засято, валирано, всичко готово. Имаме засяти около 3 000 декара с соя, 3000 декара с овес, фуражен грах около 2700 декара. От 1500 декара имаме засята силажна царевица. Тук ще продължи сейдбата на силажна царевица, тъй като е рано още за нея. Леща имаме засяти около 1000 декара. Шарен слънчоглед до момента имаме засяти само 1000 декара, като сейдбата продължава също. От зеленчуците към момента са засети около 100 декара картофи в района на общините Хитрино и Върбица, като сейдбата там продължава. Днес е Международният ден на ромите. В знак на почет към жертвите роми през Втората световна война, представители на ромската общност в града поднесаха венци и цветя пред паметника на загиналите във войните шуменци. Ромското шествие, предвождано от оркестър Underground, тръгна от Народно читалище Екипе и завърши пред паметника на загиналите във войните шуменци на площад Кристал. Това е денят, в който цялата общност на Обединените нации отбелязва знак на почет към ромите, жертви на геноцида по времето на Първата и Втората световна война. Пожелавам ви от сърце, по пътя на трудното ни ежедневие, да имаме повече вяра в собствените си сили и възможности, желание и стремеж към по-добър живот и по-големи постижения. Да съхраняваме богатството и автентичността на културата си, да показваме най-добрите и силни свои качества. Да не губим присъщия за нас ромите оптимизъм и любов към живота и веселието. Честит празник! Венци и цветя бяха поднесени от името на областния управител Донка Иванова, кмета Любомир Христов, Общински съвет Шумен, ромски организации и читалища. По-късно в младежкия дом в Шумен бяха избрани мис и мистър Рома от жури с председател бившия кмет на Каварна Цонко Цонев и водещ Влади Въргала. Кулминацията на празника е концертът на сръбския оркестър Underground. Завършваме с информация от пресцентъра на община Шумен. От 11 до 15 април в светлата част на деня ще бъде спряно движението по булевард Велики Преслав. Ограничението се отнася за участъка от улица Владайско въстание до изхода от квартал Дивдядово към Шумен. Временната организация се налага поради ремонтни дейности в района на свлачището. Сега нека си припомним най-важното от деня. Марешки ще отвори бензиностанция в Шумен до края на годината. Горивата ще са значително по-евтини от останалите вериги, каза бизнесмена за телевизия Шумен. Ремонт на разбитите участъци по уличните платна и тротуари започна общинското предприятие паркинги, гаражи и благоустройство. Най-бедните пенсионери ще получат по 40 лева великденски добавки. Според наша анкета обаче бонусите ще бъдат похарчени главно за лекарства.